Здравейте! Това е последния брой Bluetooth, който остана. Ще направим един бърз тест с ключове. Виждате, няма нищо записано в момента в него. Ето. Изтриваме. Отворено. Затворено. Изтриваме. Нагоре е празно. Виждате. Така. Форд 20-та година. Форд Land Rover Jaguar. Друго какво има? Citroen. Франция 3. Peugeot. То се записа и другия Франция 2. Съответно и тук го записва като Peugeot Citroen 4. Интересна работа. Може да пробваме от този прибор да прехвърлиме на другия. Или да направим следното нещо. Се записва. Тук ще го изтрия. И сега ще излъчи. Кой честота сме? Да, 54. Просто обърках копищата. Но това няма никакво значение. ВАК. В този ключ батерията не знам дали е. Просто виждате лампичката, ако премигне. Но, както виждате, не работи. Този ключ няма батерия. Иначе го пише от раз. Тупасат CC. Ето ви друг ВАК. Тук го записа ВАК 1. И тук го записа ВАК 1. Тук ще го изтрия. Този ключ там. Шкода. ВАК 2. ВАК 2. Ще сложим на празен канал. Стара Kia до 15-та година. Стар Hyundai, да е.
Тук го записа. И тук го записа. Крета Олд. Да, всеки прибор го записва по различен начин. И накрая да видим този Старфорд 14 година. Форд 1. Форд 1 и тук. Туристите вече научиха какви ще са и отборните битки на дуела, който зрителите на BTV ще имат възможност да гледат в понеделник вечер. Нисан. Тофелбетите са щастливи, но все пак Тук го разкодирва, да видим тук дали ще го разкодира. Пише White и тук го разкодира Nissan и тук го разкодира Nissan. Ето. Изтриваме. И тук изтриваме. Така. И да пробваме BMW-то. BMW-то беше така. 3. Така. Сега да вземем къде е ключето за BMW. Ето. Първия път го тапи, втория път го записва. BMW е серия. Един път може да го отворим с това копче. Оп, както виждате, излъчи. Изтривам. Можем и Мини Купър до 16-та година, а BMW-то до 15. Един път, два пъти. Изписвало също като BMW е серия, понеже са на 868 МГц. Изтриваме го. Това приборче има и допълнителна антена, която се слага тук, ако желаете, за по-голям обхват. Ето е и самата антенка, която може да се сложи в ръкава, както и по желание на клиента може от тук да бъде сложена допълнителна антена напред, но тя служи единствено за BMW-то, за удължаване на разстоянието на ловене на BMW, понеже то е на по-висока честота и се лови от по-близко разстояние. Говориме 10-15 метра с антена. Така. Запознахте се с тези прибори и с този, който е изключително добър прибор. Хората търсят, разбирачите търсят този прибор. И имаме тапи и още много друго неща. Мога да ви демонстрирам. Това е тапа на 868. Сега я включвам. Момент само да видя. Ние още сме на BMW. Сега искам да пробвам просто дали ще запише BMW-то. Дали тапът ще го затапи. Не. Виждате ли, не се записа. Няма BMW. А тапата работи. Сега ще изключа тапата. И ще фана ключа за BMW и ще натисна. Един път, два пъти. Оп. Веднага се записа. Изтривам го. Ще включа тапата. Така. Взимаме ключа за BMW и натискаме. Един път, два пъти. Както виждате, запис няма. Нито на предния канал. Няма.
Ето всичко да е видно. Изключвам тапата. Тя работи на 868. И натискам ключа. Ето. Се вижда по-добре. Един път, два пъти. Оп. На вибрация е. Цък, цък. БМВ. Какво да ви кажа? Много съм доволен от това приборче. Поръчвайте. Един остана.